Здравейте, приятели, в този епизод ще играем Дреам лига. Станаха много неща днеска, но ми е тъжно за това. Даже не трябваше да го казвам, нищо. Днеска ще играем, ще цъкаме. Разбрах как да правя за комбата. Там една комбата си. И започваме с първия матч. Се опитам за ножица да направи някой. Застава. Майко мила, каква засада. Мисля, че не ми се получава за да ви казвам. Близо зашли с вкал. Близо зашли с вкал. Второва гледачи. И... Боже. Нещо сме слабаци. Така мисля. Слаби сме. Ще направи класация на топ 8, може би, или 10 на мои най-добри голове. Лили! Горна града! Това ли исках да ударяме? И майко ми е. Това... Айде, Стоп, Yes. Майко мила! Какво става тук? Значи вижте. Значи вижте и това. Забавен кадър да ви го кажа. Защото повечето от вас мисля, че не ми вярват. Б...
Добре, прави да вълхвата. И на мен е малко бог да ми даде. Добре, това ще е в това топ. Ели кога са ти фра, моите най-добри голова по Дреам лига. Аре, дайте. Лили! И Рули ще да направи за една ножица. Фалкал, Фалквин. Ех бе! Толкова тъпо нещо го съм виждал. Е! Сигурно няма, давай. Хайде бе, давайте. Фокал, фокубо, пейокея скъп. За малко и долу. Не се справи. И това е края на полуфенето. Това е полуфенето. Но ви... И 2-0. Чайте само да се преброя едно нещо. И хора, това ще е за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. И ако искате да ви покажа промените в нашия състав, естествено, само Сони и Руни и нашите нападатели, както знаем. И имаме нов, който е този приятел Марко Асет, който е тук Хаус. Опа, не искам да го заменям, бе. И врата някакви кукас. Касиос, ще ви кажа Касила, като не е Касила. А тихо Касиос, това са нашите промени в нашия отбор. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте лайк, абонат, субскрайб и приятен ден.